Geographic ще гледаме как Дивия Мишо и Дивия Пламен ядат малини. Какво е да малини? Череши имах предвид. Съжалявам. Първо отива да взема турба. Аз казвам всичко. Пламен отива. Какво става? Мишо. Не. Чакай, че си свя. Не! После се... Живота да ме гони! Сега се спря, всички заспа. Той спря! Взеха турба! Тай вече спря да се огладяват. Идвам. Но Диви, Мишо и Пламен са. Те някъде отиват. Стой. По New Geographic гледаме как Мишо. Снимаш ли? Да. Сами. Как Мишо и Пламен. Всички сабскрайбните на нашия. Аз съм. Направете направете череп и сърце коментар, ако аз съм вие любимия герой. Направете... Мишо, какъв емоджита искаш да ти покажа, че ти си любимия герой? Thumbs up! Пламен се качва нагоре. Кажи някакво емоджи, да знае, че ти си любимия на феновете. Оставете усмихнато човече, като аз съм. Добре, запомнете го това. И Пламене, вземи уния череша и там. Държи се турбата. И всички... Bless you, Мишо, bless you. Да си жив и здрав, моето момче. Изменете хора. Бузата ми заседна. Не. Що съм снимал на газа на Пламен? Тъпи се, Добре, ще увелича камерата, да те гледа по-добре. Моля да снимам докато... Чакай, добре, само да оправя камерата. И ще ти го дам след малко, Мишо. Добре, дай, качи се горе. Дай, искам аз. Добре, да ме взема перфектно. Трябва да снимаш. Почвай да снимаш как би ги даваш на мен. Чакай, бе, брат, чакай малко. Той се катери до небето. А Георги, вашия любим герой, почва да си бута... Не си бута путката в задника. Чакай, това са за децата, пак! И показах лоша дума на Мишо. Съжалявам. Аз съм големия оговорен. Виж се най-голямата клешка. Да. И най-малкият човек на света. Вие сте по-малки от мен, по-млади сте от мен. Кажи едно емоджи за нашите. Да, моите любимци, аз съм вече скол емоджи. Давай. Давай, пускай. Звъния, взимай. Вече свърши. И ето, давам я на камермана. Любимия камерман. Павле, как ти ще хванеш, аз опитам да хвана с турбата. Ето! Терешко. Давай. Не хващаш. Добре, давай, ще хвана. Браво! Хванаха черешка, ще я сложат ли в турбата или ще я издънат? Не. Слага я вътре. Мишо, слага я вътре. То е само да не почне да бъде като звяр. Не. Че има череши в торбата. Спокойно, Мишо. Аз нямам никакви... Падат. Фана Мишо. Я да видим лицето вкусно. Изглежда ли му вкусно? Да, изглеждат му много вкусни тези череши. Че иска да ги изяде. И ги фари, Бахтин! Не съм ги фари. Това е тървичката. Где? Маймуника, Пламен се качил горе. Увеличавам камерата. Дай, не успях да... Фаща! Взимай! Къде?
Свърши! Моля, покажете емоджито на зомбито, че не. Онова емоджи, където показвате това, го направете в коментар за черешката. Моля ви. Ако има коментари, го направете, моля ви. Нашите клипчета са най-забавните. По-добри от те на геймерите. Нали така, Мишо? Не, може да се качим. Нали така, Пламене? Да, две черешки. Не ги издърваха. Едната падна. Няма нищо, една череша по-надолу сме. Мишо изглежда, че му се яде, но не може. Увеличаваме лицето му. За нас. За вас ли? Да. Ти вчера каза. Баба, не, че няма черешки. Добре, ли те ще са за тебе? Това са за Пламен. Чакайте малко да Фу, чакай! Ами чакай. И хора, вижте една черешка тук. Не, тя не е за ядене. И ето тук я хвърляме върху камерата. Камеджията. И Пламене, вземи ги с... Мишо, дръж камеджи. Ти си камеджията. Не, няма да съм аз. Добре, аз се качвам с тях догоре. Божидар няма да се... не Божидар, да, Георги няма да се кача. Дай! Няма да държа. Фаща го. Браво, бе. Хубава ли е? Да, хубаво е. Изглежда. Ама има дупка. Така че за лошо нещо не. Ето, две черешки. Да. Аре, давай. Айде сега вече. Ние тук ще почнем. Дава малко бабо и тръпваме, че... Браво, стига, че отправим видео, бе. Дава... Какво че правим видео? Мишо, искаш ли коментарите какво искаш да коментарите? Абонирайте се за канала на Пламен и Митко. И не забравяйте да се абонирате за Петър Мариев и Бум канала. Там ние с Макси постваме често. Често им предвид един път в 2 седмици. Една седмица има предвид. Използвам той камеджията, защото искам да си накаря канала по-добре. Има на български и на английски. Фенове на английски. And I can speak British because I'm from England. And yes, I don't sound British. And yes, I'm not American. And no, Misho isn't a dumbass. He's very... Аз казах, че ти си много умен. Аз казах, че не си прост. Мишо е най-умният човек, който познавам на неговата възраст. Не на планетата Земя, който познавам, защото има деца, които са по-умни от мен и са по-малки от мен. Като мен. Не. Но Мишо е един от най-умните хора. И Пламен, където само виждаме гъзъл. Вчера ние обрахме черешки. Айде, ела е тук. Добре. Дигна е от тук този клон. Има много. Ако аз и мога, той никой не. Аз съм... Този клон има много, ще го дигна и ще... Боже, дай ти си в това клипче. Почва да вали. Не, още има. Мишо, погледни в камерата. Всички искат да ти видят, всички искат да ти видят гладното ти лице. Добре, бабо, ще ми дигнеш. Да, внимателно до сега. И хора, вижте бабата на Пламен, която ще дигне Пламен, за да вземе тия черешки. Тя е майката на... Тя е причината защо отиват на череши хънт. Съжалявам, че българския не ми е добър. Аз съм камеджия и съм от Англия. Може да мога да толкова с твоята чанта. Говоря на Божидарях. Той не е част от филмчето. Хора, аз съм на конче на баба. Да, и после може да... Пламен е на конче. Не става ли, баба? Много стигна. Не, дигни си ръката и фани листото. Листото да може да е такова. Я дай една пръчка. Тази ли? Да, за да може да... Пламен е най-накрая по-висок от мен. Честито. Готово.
Хвана ли клона? Мишо, фащай камерата. Добре съм за Георги. Айде. Не, тя се пикаля от те. И вижте черешките там. Но за жалост не мога да ги Давай. хвана. Давай клона. И Не можеш ли? Георги се качва на народ. Добре. Да видим Георги дали ще може. Той е най-дългият тук. Чакай, аз знам. Всички подгответе се. Имам бая черешки. Дай тук чантата. По-голямо дърво. Чакайте, имате. Аз ще чути. Има ли тук, където има много череши? Спокойно, хора. Клона е опасен. Вземи по едно клонче. Някакво дърво. Я, вземи тази череша. Не, аз ще ги. Вземи я черешата. Дай. Маски събирах, Пламене. Ти си камерджията. Аз съм манюня. Камерджията. Моля ти, това е видео. О, добре. Хвана го, ще падна череши. Ще стане по-лошо. Ще паднат и той ще ги взема от земята. Добре, фанах и някои череши. Добре, вижте, аз и Георги сме на дърво. Няма Ще да се бях още 3 череши, сложи ги в чантичката. Хвърли ги. Аре, брат, аз и Георги. Фуба си, аз тук върша цялата работа. Аз съм камеджията, аз съм човек, който взима повечето от черешите. Ние вчера забрахме цяла чаша, няма да го държа. Брат, ама и аз трябва да се кача. По-лесно ще стане. Виж, там има още камерите. Ой, там има едно конче там. Виж го. Да, откъсни го цялото конче. Няма, другите са не хубави. Хубави са, хубави са. Вземи още Имам идея. Добре, може ли ти да снимаш? Не мога, ще падна. Брат. Не взимай на по една, не взимай. Чакай. Добре. Добре, тук вече не мога повече. Ще падна и ще се прибира. Сега следващото ниво на дървото отива. Кои ако мога. Баба взе пръчка. Другата страна. Ако тук има някакви череши. Игоре, вижте, бабата на Пламен се опитва да вземе черешите. Има и още черешки тук. Да, има и там. Значи, Това е метално. Чакай се, дръж го това, ще бъде клона. Георги, имаш помощ. Не, ще стане по-лошо. Не, това не Не се може. Георги, слез. Не, Ух, бе. не може. Той не се е такова толкова. Не може да слезе надолу. Мишо, да се кача. Черешки. Аз ще се кача. И Пламен дръж това. Братчето. Бабо, може ли ти да снимаш? Ти включил ли си го? Да. Добре, така ли? Не така е. Така, аха. трима човека се качиха. Някой държи торбата. Браво. Трима човека държат. Боже, дай мърди. Те са такива клоните, че не могат да се хващат. Падни ти черешки на бульвара. Нека на черешка. Айде, внимавай, Пламе. Чакай. Няма нищо, няма нищо. Аз искам черешка. Мичо, Дай на баба. Ето. дай на Мишо. Ето. Пускай. Дай, взимай. Айде. Ето още една. Айде, стига ви толкова. Не. Айде. Още една имам. Те са зелени. Ето, носи едно. Носи, баба. Има, знам къде са черешки. Пламе не става там, бабо. Не става. Няма, те са такива клони, дето не могат да се натиснат. Готов взех една. Ма те са зелени, бе. Айде, Плами, слизай. Айде, няма, не. Мама, ти не снимаш. Снимай. Ето. Мишо, да смени местата. Не. И виждам много хубави черешки, където аз мога да стигна. Добре. Такова, да ти дам клона да го наклониш, а? Ето още. Не, ония клон може да го наклониш и да такова. И бабай.